Напрежение в Шуменската болница. Още за проблемите там след минути. Добър вечер, аз съм Ина Виденова, а вие сте с новините на ТВН Шумен. Ученици влязоха в правна битка. Днес е 1 март. Финансова несигурност и искания за увеличаване на заплатите изкараха на протест медици от многопрофилната болница за активно лечение в Шумен. Близо 200 медици от МБАЛ Шумен излязоха на протест пред сградата на болницата. Имаме проблеми с заплатите, имаме проблеми с това, че Новопазарската болница се прикачи, да го кажа, към нашата болница. Значи нашите разходи, една част от техните разходи, вдигнаха на колежките от Нови пазар с 130 лева основните заплати, на нас нищо. 4 пъти водим преговори от ноември месец. И директора казва, че пари няма. Защо до преди година и половина нашата болница беше на 5-6 място в страната? Защо само за година и половина започваме да говорим за оздравителен план, колеги? Спешна финансова ревизия, прозрачност на всички действия и постигане на браншовото споразумение, което е в сектор здравеопазване. Сега започва поредица от срещи, в които да бъде обсъдено финансовото състояние, както и възможностите за увеличаване на работната заплата. Започна и подписка за подготовка на стачка в Шуменската болница. Ако тя събере 50 плюс 1% от персонала на здравното заведение и до 2 седмици не бъде намерено компромисно решение, служителите заплашват, че ще започнат ефективни стачни действия. Представители на медицинското съсловие и синдикатите влязоха на среща с управителя на лечебното заведение доктор Атанас Атанасов. Той отказа коментар. Младежи влязоха в съдебна зала и заеха местата на магистрати по време на симулативен процес в Шуменски административен съд. Тинейджер от езиковата гимназия в Шумен, получил 2 наказания от училище, се изправи в съда, за да търси правата си. Негови съученици му бяха адвокати, а съдия и прокурор по делото също се оказаха 11-класници. Всичко това се случи по време на симулативен съдебен процес, който протече в Шуменския административен съд. Той е организиран по повод 10-годишнината на съда. Пресаташето на институцията Владимир Георгиев обясни, че с учениците от 11-ти Б клас на ГПЧ Никола Вапцаров вече са провеждали срещи и е забелязал, че младежите имат интерес към материята. Така дошла и идеята. Най-малкото, което това ги запознава с правната уредба и с правата и задълженията. Аз поне по спомен, когато бях ученик, не съм чел правилника на нашето учебно заведение и се надявам поне в рамките на този казус да се запознаете с това, което им се полага като права и това, което им се забранява като задължение. В ролята на прокурор влезе Симона Василева. Тя избрала тази позиция, защото има най-голям избор да прецени кое е правилно, кое не е и да защити тезите си. Доста време всъщност, 2 седмици горе-долу се подготвяме, като след училище, преди това се събираме тук, както и в училище, учим нещата, подготвяме се, има някои, които трябва да ги четем, все пак не може да запомним всичко, но може би най-трудното е самото разбиране на линии, членове и всичко това, но беше наистина много интересно от самото начало, въпреки че не смятам да следвам нещо такова след време, и ми е изключително интересно да научи нещо повече за тези неща. Нейната съученичка Симона Венелинова е адвокат на директора на училището. Около 2 седмици момичето изгражда защитната теза. По думите и законът не й пречи, а напротив, улеснява я. Интересно е, че разглеждаме правата на учениците и в същото време показваме кое е правилно и кое не е, нали, с помощта на закона. Доста интересно като професия, смятам да следвам точно това право и като цяло го приемам като нещо развлекателно в случая и в същото време като едно начало за мен, смисъл такъв да си дам началото от някъде. Началото на делото бе дадено от съдия Атанасия Георгиева. Съдът намира, че не са налице процесуални грешки за даване ход на делото, поради което определи дава ход на делото. Младежите влязоха в юридическата битка под погледите на вещи колеги. В съдебната зала присъстваха председателят на административния съд Кремена Борисова, председателят на Шуменски окръжен съд София Радославова, окръжния прокурор Маргарита Георгиева и много адвокати. Панахида за петимата добруджанци, загинали в нощния влак София Кардам на 28 февруари 2008 година, беше отслужена в храм Свети Георги в Добрич.
Близки и роднини на жертвите споделиха, че нищо в държавата не се е променило към по-добро от трагедията насам. Близки и роднини на Валерия Желева, Антоанета Тодорова, Даниел Вичев, Калчо Стефанов и доктор Галя Иванова, както и граждани дойдоха в Централния храм да почитат паметта им. Панихидата се състоя по инициатива на областния управител Детелина Николова. Опечалените споделиха, че нищо в държавата не се е променило за тия 9 години. Братовчедът на Калчо Енчев, Енчо Кръстев, е пристигнал за панихидата с влак. Говорих със служителите, вика, нищо не се промени. Всичко е как се беше. Просто и най-много ми е мъчно, че който е виновник за тази трагедия, си остана на свобода и последната му присъда беше условно. Скърбта не може да се заличи нищо, че сме братовчеди. Всяка година се сещаме за това. За съжаление, нищо не можем да направим за изгубените деца и конкретно за моя син, който беше пред прага на живота, сподели майката на 25-годишния Даниел Вичев. Повече от една година дипломиран корабен инженер. Реализацията те първа предстоеше. Един неизживян живот. Тъга и мъка, докато сме живи. Жената заяви, че нейното семейство никога повече няма да се качи на влак, защото непрекъснато стават нелепи инциденти и нищо не се променя. С рязката промяна в Закона за професионалното обучение има разминаване в изискванията за образователно и професионално ниво. Това съобщи в Добрич Пламен Начков, директор на регионална служба за етос в град Варна. Примерно компютрите остават с начално образование, а пък озеленителите трябва да имат не по-малко от 10 класа. Пламен Начков присъства на заседание на областната комисия по заетост, на което беше обсъден план приема за учебната 2017-2018 година. Приемът е по-различен тази година, тъй като завършва два випуска едновременно, обясни Калоян Койчев, старши експерт в РУО. Така ще има достатъчно ученици за всички. Парадокс се получи само в средно училище Климент Охридски. Тъй като по новите нормативни документи не съществува вече профил хореография. И те предложиха професия танцор със специалност български танци. Новият закон обаче не позволявал това. Затова тази професионална паралелка не е заявена в новия план прием. Конфликти обаче има и в други училища в областта. Оплакаха се кметът на Каварна Нина Ставрева и заместник кметът на Тервел Диана Илиева. Те гласуваха с въздържал се на план приема. Калоян Койчев обясни още, че профилите за прием след 8 клас са по старата наредба, след 7 клас обаче няма непрофилирани паралелки. За първи път в Добрич се проведе ден на отворените врати в детските градини. Родители на малчугани имаха възможност да се запознаят на място с условията, които се предлагат за обучение и възпитание на децата им. За първи път в Добрич се проведе ден на отворените врати в детските градини. Родители на малчугани имаха възможност да се запознаят на място с условията, които се предлагат за обучение и възпитание на децата им. Могат да видят естествения процес на работа в детската градина и да добият представа 4 години къде ще бъдат обучавани техните деца. Интерес към инициативата има дори от двамата родители, разказа Павлина Димитрова. Беше приятно, че идват и двамата родители, които имаха повече въпроси към начина на организация на работата в детската градина. Това също ме впечатли, защото в повечето случаи гледаме дали е красиво, дали е топло. Инициативата се проведе във всички детски заведения в града. Ние искаме да видим вътре как са условията, да види тя да види как децата си играят. Хареса и. Надявам се всичко да е успешно на есен. От община Добрич информира, че отворените врати са във връзка с новите правила за електронен прием на децата в общинските детски градини, които са влезли в сила от 17 януари тази година. Самата кампания за прием ще стартира от 9 март. Управителите на общински дружества в Добрич вече ще получават обезщетения при пенсиониране и при напускане. Това реши Общинският съвет в Добрич. Предложението беше на председателят на Постоянната комисия по бюджет и финанси.
Договорът за управление по правната си същност е граждански договор, а не трудов по смисъла на Кодекса на труда и има мандатен характер, уточни вносителят Атанас Атанасов. Въпросът тук е, колеги, с тази предложена докладна, не да правим някакви такива пиари или излишни акции. Въпросът е да дадем един добър сигнал от нас към управителите на общинските дружества за техния труд, който те полагат. От тях се очаква да бъдат едни добри стопани, да управляват поверената им собственост по възможно най-добрия начин. Атанасов предложи по две заплати при пенсиониране, а ако управителят е работил в дадено дружество през последните 10 години, 6 при прекратяване на договора, обезщетение, което съответства на неизползвания от него годишен отпуск. Предложението срещна първоначален отпор. Това предложение не кореспондира с действащото законодателство. Сам подчертах, че договора не е трудов, т.е. няма основание по закона за задълженията и договорите да ползваме договорености от Кодекса на труда. Юристите в залата обаче заявиха, че положително решение на Общински съвет по предложението не би било в разрез с законодателството. Няма пречка всъщност ние като общински съветници да направим промяна в наредбата. Това е наше право, така че в случая не става въпрос за никакъв прецедент. Кодекса на труда е Кодекс на труда, има го предвидено, има го в служебни правоотношения, има го в трудови. След половин часово дебатиране по темата, съветниците приеха предложението на Атанасов, като изрично вписаха и условия за получаване на обезщетенията. Баба Марта пристигна в Русе днес. В ролята й влязоха дами от спортен клуб за ветеранки Дунав. Здраве и късмет нарекоха дамите на всеки, на когото закичваха традиционните усукани бели и червени конци. Те припомниха и легендата за баба Марта. Според нея, мартеницата се връзва на ръка за здраве и късмет. Според легендата за мартеницата, тя датира още от времето на хана Спарух. Днес дамите ветеранки извиха хоро на площада, а баба Марта завързваше с бели и червени конци всеки, когото видеше. За мен е голям празник, защото преди националния празник 3 март, преди 8 март, един пак хубав празник. Този месец е най-хубава, идва пролетта, радва ни всичко наоколо. И какво ще пожелая на хората? Много здраве и много любов. И да бъдем по-добри и града да ни стане по-хубав и по-чист. Най-щастливи в днешния ден се оказаха децата, на които баба Марта се радваше от сърце. Това беше по-важното от деня в новинарската ни емисия. Подробности за това, какво се случва в региона и страната, ще намерите на нашия сайт TVMBG. От екипа ни и от мен, Инна Виденова, спокойна вечер. Останете с програмата на TVN.